Проект "Училище за всички" представя интервю по темата "Моите корени и културното многообразие около мен". Как изглеждат ромските сватби? Ромските сватби изглеждат много весели, има много гости, музика, танци, богата украса. Какви обичаи се спазват? Спазват се традициите като искане на ръката на булката, благословението от родителите, подаръци за младоженците и семейни празненства. Колко време продължава сватбата? Обичайно сватбата продължава 2-3 дни, а понякога и повече. Каква е ролята на семейството? Семейството има много важна роля. Родителите и роднините участват в подкрепата, организацията и подаръците на младоженците. Какви песни и танци има? Изпълняват се танционни ромски песни, танци и жива музика, която създава празнична атмосфера. Какви храни се приготвят? Приготвят се разнообразни ястия, месо, салати, хляб, сладки и торта. Какво означава уважението в семейството? Уважението означава почит към родителите, възрастните и взаимно разбирателство между всички членове на семейството. Какви ценности са най-важни? Най-важни са любовта, уважението, честността, единството, вярността и взиманата подкрепа. Какво учат родителите децата за семейството? За семейството родителите учат децата да уважават възрастните, да помагат на близките си, да бъдат трудолюбиви и да пазят семейството. Какво прави едно семейство силно? Едно силно семейство е силно, когато има любов, уважение, доверие, разбирателство и взаимна подкрепа.